Я вземи кормилото. Да. Искаш да я закараш до къде? До... Добре? Мария като се накара. Добре. Кала. Татя, може ли друга лодка да я кръстиш или да? Да. Тати, може другата лодка да кръстиш Мария? Да. За кой гласуваш, Мария или... Може ли да е Мария или да? Най-добре. Май натам върви работата. Снежинка, ако иска и тя да е Мария или да Снежинка. Много става снежинка. Въпроси? Снежинка много става. Тайтаник. Кало, калокери. Еми към брега въртиш много. Изправи я. Не, няма да днес. Защото така. Нокъла на врата. Голяма капитанка ще стане обаче. Да, ма. Ако и купиш лодка с гребла, Мале. не да го да ти кажа колко се карах. Напълно го очаквам. Май ставай. Ставай като пред той ти какво, защото... Кало, калокери.